Здравейте хора, аз съм Габчо, добре дошли в моето ново видео за най-силният в Jujutsu Kaisen, а именно Сакуна. Ще разберете защо, какви са му уменията, не можете и да повярвате. Също така ще говорим кой е Сакуна, ще говорим за битката между Годжо и Сакуна и кога видяхме за пръв път Сакуна, и то би трябвало всеки да знае, но да, и това е, нека да започваме. Преди това ще ви помоля да се абонирате с камбанка, да харесате видеото и да го споделите с приятели, за да достигне до повече хора. Благодаря. Сакуна не е някой, той е нещо. Сакуна е един прокълнат пръст. Виждаме го в първи сезон, когато имаше мисия Юджи Итадори с неговия с Мегуи, нещо то сорт. Биеха се с едно чудовище и той просто хвърли, защото чудовището го беше стиснал за ръцете и краката, и той хвърли пръста, погълна го и се появи Сакуна, който е въображаем демон, който може да контролира приемника. Може да видим първата битка на Годжо и Сакуна, когато Годжо казва на Идатори, нали, когато всичко приключи, когато прокълнатата енергия свърши, той каза спокойно, поснила, аз съм най-добрия и ще го победя, и накрая го победи, но в мангата става нещо друго. И да, но ще говорим малко по-късно за това какво става. Нека сега да поговорим за какви скилсове има Сакуна. Както знаете, Сакуна е много силен физически и рефлексите му са много бързи. Има само един домен, който ще ви го покажа какво представлява, и да, това е, няма нищо повече. Докато Годжо има червена малка топка, има синя топка, така да го кажа, има комбинация между червената и синята, а именно лиловата изпаряваща топка, което докосне би трябвало да го изпари. Както виждате, малко съм болен, но се извинявам за това, ако ви стане по-гадно видеото, но да. Също така, доменът на Годжо са 6 очи, този домен е просто великолепен, доста могъщ, но всеки домен си има своите слабости и се оказа, че просто Сакуна го приби. Ще видите тук панели. Също така Годжо може да се телепортира. Трябваше ли да го казвам? Беше ли излишно? Май беше излишно. Ето тук може да видите как Годжо изпраща лиловата топка, но преди това може да видите и тайджутсу битката, а пак тук може да видите какво става с Сакуна. След това Сакуна се регенерира, нали, изкри се, регенерира се и след това уби Годжо, но в мангата показва последната мисъл на Годжо, че той е побеждава, но всъщност не е така, и виждаме Сакуна регенериран, пък Годжо на две парчета. Тъжното в това е, че аз съм Годжо фен и лично смъртта на Годжо ме трогна. Виждаме как има разтякана сълза, защото почва, нали, насълзяват му се очите, следователно плаче, и това ми става много гадно, защото Годжо е готин герой, забавен, смешен, така да го кажа. Забавен, смешен, но е също силен. Може да се каже, че е умен, даже си е доста умен. И като цяло ще ми липсва. Пишете долу в коментарите кой ви е любимия в Jujutsu Kaisen. Характер.